Кои са конкретните три теми, по които ние искаме да видим бързи решения и напредък? Едното е електронната здравна карта. Втората голяма тема е реформата в спешната помощ, която би могла спокойно да се случи. И третата част, важна тема, част от голямата реформа в здравеопазването е темата за, да го наречем така, пазар на цени и услуги и сигурност в държавата, че ние получаваме пазарна цени на това, което плащаме в сферата на здравеопазването. Има конкретни механизми, по които можем да го постигнем. На въпроса, който зададахте, иначе от гледна точка на здравната каса, аз ще кажа моето мнение. Дълго време и като министър съм го изповядвал. Трябва ли да се плащат бонуси в държавната администрация? Да, трябва. Може ли, когато един човек, като доктор Нешева, който управлява милиарди на година, 4 милиарда лева на година, носи огромна отговорност за всяка своя грешка, да получи 12 000 лева бонус, не може, трябва. Според мен трябва да получи повече. Защото когато вие управлявате милиарди и носите отговорност огромна, вие, разбира се, трябва да получавате съответната подкрепа. Но иначе генерално, административната реформа винаги е била много важна за мен. Не може да има работеща икономика без работеща администрация. За да имаме работеща администрация, ни трябва административна реформа, която да успокои и да създаде правила в системата. Хората в държавната администрация трябва да работят спокойно, по правила, да бъдат мотивирани, включително и с бонуси, с добре свършена работа. Но е абсолютно недопустимо сами да си плащаме бонуси. Както стана въпрос в търговския регистър. Това е срещу правилата и това трябва да се наказва. Абсолютно недопустимо е да има различни правила в системата и всеки да ги интерпретира по различен начин. И приветствам тук усилията на вице-премиера Дянков. Ще имам днеска среща с него, за да можем да обсъдим административната реформа като такава, която да зададе отново правила и да успокои хората в администрацията. Същевременно да ги мотивира, но и да дефинира техните отговорности.